Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колеговечи, и добре дошли в дерматологичното отделение на Горбет клиник. Ади бак им пусни си едно кафенце и дай днес да се борим с пърхота. И да ти разкажа как аз я преборих тази напаст. За някой знаеш, той е много голям проблем, както беше и за мене. Обаче аз, Горбетчета, му видях сметката. Дай да ти разкажа как и с какво. Затова дай в днешното предаване да си поговорим как да я лекуваме. Защото то си е един вид болест. И с такива шампуани като Holder, Shoulder, Pantene, това оно и като с техните рекламни кампании, като премахва пърхота, този проблем не се решава. Да, онези шампуани може да го премахват за определено време при някой, но това не е истинското решение на проблема. Аз ще ти покажа нещо, с което наистина да го излекуваш и да го премахнеш напълно. Пърхотът е често срещано състояние на скалпа, което се изразява с бели или жълтеникави люспи, което пък често е придружено с сърбеж и зачервяване. Защо се появява това? Ами главният виновник за нея е гъбичката малесезия. Гъбичката малесезия, която започва да яде скалпа и да отделя люспичките. Та ние в това предаване ще се борим именно с тази гъбичка, която е естествено срещан микроорганизъм в скалпа. Почти всички го имаме, който при благоприятни условия вирее неимоверно много. Такива като примазна коса и хормонални проблеми се размножава ужасяващо много и започва лющене. Неподходящите продукти за коса също спомагат за това. Стресът и нездравословното хранене също. Та в борбата с нея се ползват различни съставки като селенов сулфид, цинков пиритион и кетаканазол. Към тези съставки може да добавим и салициловата киселина. Ние ще си поговорим за кетаканазола, което на мен ми помогна да се отърва от пърхота. Същевременно си е най-щадящо за косама. Обаче знаеш, всеки човек си е със своя различна генна настройка. И при мен, ако е помогнал кетазолинът, при теб може да помогне селеновият сулфид или пък салициловата киселина. Но аз ти препоръчвам да започнеш от най-щадящото. Кетазолинът, който си е и доста ефективен. Това е продуктът, който ползвам аз от 2 години насам. Кетаканазол. Това мое видео не е реклама на някаква марка, а е реклама на съставка. Съставката кетаканазол. Марката е без значение, важното е да е закупено от точното място и да съдържа 1-2% кетаканазол вътре. Аз първия път си го взех от аптеката, втория път си го поръчах направо от Амазон. То си е на свободна продажба, не е с рецепта. И струваше горе-долу около 15 евро. 15 евра една такава тубичка, обаче то ти стига за, кажи рече, 1 година. Това ми е втората тубичка за 2 години. И да ти кажа, е повече от половината. Първоначално аз го ползвах, както ми каза дерматологът ми. 3 пъти на седмица в продължение на 1 месец. След това спираш. Обаче аз го ползвах 2 пъти седмично. Първата седмица. И още тогава имаше ефект. И на втората седмица намалих на 1 път миене с нея. И така е 1 месец. След това вече аз го ползвам 1 път месечно. Даже понякога се случва да го ползвам 1 път на 2 месеца. Което при мен се е напълно достатъчно. Както го ползвам от 2 години насам, нямам никакви проблеми. Това премахва пърхота, онова премахва пърхота, всичко си е фасо-фисо. Истината си е това. Кетаканазол, кетазолин, който успешно се бори с гъбичката малесезия. Главният виновник за пърхота. Бори се като притиска синтеза и растежа на клетъчната мембрана на тази гъбичка. И по този начин я унищожава и трайно я премахва от скалпа. И така вече го нямаш зачервяването, сърбежа и лющенето на скалпа. Това е, което исках да ти покажа в това видео. Как може да се бориш с пърхота. Както ти казах, марката на шампуана е абсолютно без никакво значение. Важното е да съдържа 1 или 2% кетаканазол вътре. Да, моят е с съдържание 1 грам. Даже и това ми стига. Как да го ползваш ли? Ами измиваш си косата и нанасяш шампуана. То си е обикновен шампуан. Изчакваш между 3 и 5 минути, според указанията. Обаче аз изчаквам 2 минути, стигам. След това си изплакваш обилно косата и това е. Има си в различни варианти и в различни марки в Амазон, но според мен си е най-добре да си го вземеш от аптеката. Както ти казах, те са различни видове и различни марки. Кетазолин, Низорал, Тирозил също и тем подобни. Както и да е, дано съм ти бил в помощ. Живи, здрави и до нови срещи!